Чакам те. Ето тука. Те аз принтирам напред. И тъй са хора. Имам толкова много дървени мечове, имам и още една железарка. О, къде пропуснат пичове, гледай го. Къде бе? Бягай тук с дървен меч. Оле. О, виж. Тук виждам още един. Те, аз тук при мен има двама човека. И то с както прави мирен знака и сега ще го скъсам отбой. Да, скъсам отбой. Те, следващия. Как си мисли, че ще избяга? Аха! Хванах ли те? Не ти хванах. Къп 50 човека, бе. То сме заведи до някакъв фантом тука, где го гоня. Къде отиде, бе? Охо. Гони то с Антона, ще хвана то тука. Пикачу. А, тука е Пикачу. Пикачу. Така. Как искам да има лък сега? Айде, сега ще го хвана. Пикачу. По-тихо е. Ето се Пикачуто. Ей тай тебе. Си вземам храничка. Да, супер. Бъдехте всичките си 8 риби. Те, аз продължавам нататък. Чакай, бе. Човек не стигнима. Къде си? Тръгнах зад тебе, нататък. Зад тебе. Не те виждам. Саждаш ли ма? Те и тръгвам нататък. О, видях се тачката. Нататък има хора. О, там виждам човек! Къде е? О, с железарка! Къде е? Ето го е го, о, да изкачи планина. Чек той сам аз. Чакай, бе. Абе. Не мога да скоча това, бе. Мога, бе. Дай си. Виж къде си ми? В кратера планината. И аз катера съм в бенте. Тоест как е изкачил тази планина, не ми е ясно. Влесно си да изкача. Си, бе. При! Ей, по железарката! Не! Их, за малко избяга ви. Сега заслужаваш да скоча отгоре и ти да те убия. Що? Защото само се върнах и губих кръв да скачам набързо към тебе. Спустах косата. Виждам някаква железарка. Али са, бе! Железарка. Аз имам още една. Спуста си железарката. Аз имам още една. Споко. Не давай на Аз ще мога да се стърпят вечета. Не, сега мога да ти скоча аз с дървен меч да те убия. Да. Айде, бе. Искаш ли да видим? Ле! Като не искаш да видим тогава. Имам и по-хубава броня от тебе, тейчи. Аз слизам надолу, мама да го изкачвам цял ден тук.
Пък и феновете се оттичат. Лагна! На мен не ми е лагнал. Хайде, идай. Къде си, бе? Казах ти, че слязох от планината, слушаш ли ме? Еми, той аз съм слязал. Еми, аз тръгнах към дясната страна и там слязох, виждам човек. Къде? Е, тука. Предатър. Дед го изтървах по-рано през Хангагиса. И той няма спринт и се замина с един удар. Скелет. О, Ние сме последните трима. Жилетни панталони. Последните трима останахме. Я да видим кой е този спичник. При! Ех! Не знам. Не, пъргави кущери, бе! Умря ли? Не! Добре, идвай. Ох, аз отивам и си продължавам. Аз само още изгубих, за да мога да намеря човека да го убия и да остана само. Гледай за светкавиците. Добре, видя, една. О, ето го тук. Ело, пъргаве мишко. Аз не знам къде си. Тук нека виждам със силато Сарти. Я да я къде това да го... О, видях светкавица! И аз ти видях светкавицата и сега ще да убия къде си. Ние сме последните двама. Не е вярно. Базикан са последните трима светка. Между другото аз видях чест на едната планина. Той е прав. Я да пробвам. О, мага, зомби с ризница. Не можах да фана ония чест. Взех ризницата му. Да, бе. Взех му и искаш да видиш. Да. О, виж, Сарти, виждам те. Къде си? Там Я, горе. Чест! Ще вземеш О, чест. yes. Ще вземеш честа, който... Още една железарка. Ай, там, сега го проверих, той е Брам. О, още една. Къде си, бе? Аз съм на луно и честа, дето невъзможен за вземане. Пробвах да скоча от планината и да го взема. О, виждам те. Ама аз не те виждам. Също и един скелет О, ме видях, вижда. И един скелет ме вижда също. Ма на мен не ми хареса. Че да пише. Е, къде си? Чай О, не го убия. О, видях ти светкавица. Че ти са мои светкавици, аз стига са правилно интересен. О, чест. Да. Чест. Ограбен. Чест, той да е набия, за да те набера. Аз отивам на О, спорт. виж. Айде, намерих онзи пич. Намерих другия. Къде? Ай, тук е зад една Какви са планина. те два крипъра, е? Не. Ух, ще бъде крипъри. Горче им булти са. Его е каста. Къде, бе? Че казвам на далеч от тебе. Скоро няма видиш. Аз теб те виждам. Къде си? Сега сега, ачваш на една планина. Ми да, ти къде си? Аз не. Иго е, намерих го. Айде за мна. И сега виждам твоята светкавица. Съвършен си. Убили го? Да, също. Атакувам те директно им тоже. Ще нападна. Само да не ми правиш за сада как аз ти направих. Нямаш проблем ти като го направя. Къде изчезна, бе? Светкавицата ти беше тук. О, видях ти твоята със светкавица. Да, Обаче това не ме па да идва. проблесна. Аз отивам към спълна. О, и аз съм там. О, Сарти, виждам те. Скрил съм се.
човек, виждам се как са тези дърветата. Ами айде, ела при мен, стоя на едно място. Айде, чакай. Добре. О, скелет. А сега не мърдаш, нали? Точно ти. И аз видях твоята сладкавица. Блин, изо си добре. Наспълна съм. Добре, и аз И си... сега честовите като се напълнят отново и ще ги обера всичките. Бе, ако... Шипам! Скелет! Ох, този скелет ще ме убие! Ще ме убият! Браво, скелет. Ох, пречи. Аре, идваш ли? И да! Давай по-бързо. Добре. Оле! Чест, още един чест и инвентара почти ми се напълни. Че колко неща имаше? Аз почти нищо нямах, чест. Аз вече два честа. Аре, И да! Още един чест! Ограм! Чакай, това са... Само ще са... Оле, тук виждам 10 зомбита! Ох, един пак! аре, идвай на спълнение, не ми Чакай пука. да убият! Те ще ги... Видяхте си кацата. Свършим се. Да, той ги знам тези 10 зомбита тук. Има едно с Iron Chest, и там не се струва. Ще намеря. Ще намериш, аз съм се скрил на едно място, което никой не знае къде и ще ти направя засада. Направи сте. Ти снимаш ли видео как ще те разбия? Да, то ти е много лесно, като ма би скелет. Да, че са киш планиници, то ти е много лесно. Охо, къпи да си... Планините, какви са тези зомбите, само мен ли нападат? Насякъде само мобови има, човек. Пак аз нямам много храна. Аз съм спълна. Да, бе, направо. Видях. Бе, идвам на спълна, ма ако лъжиш. Ще не съм спълна. Аре, идвай на спълна, тогава се... Видях! Еми тук! Да, ще избягам на спълна, за да те видя. Ето тук е! Ето! Това коза ли е, бе? Овчик си, кайците ти бият навсякъде, бе, и аз ти виждам ти, ето ти... Къде ме виждаш? Не, сега си кайцата бие тук. Ау. Тъпи скелети. Станех. Че тук ли да скелет? Ей, тук си. Ох, аз ти видях твоята светкавица. Добре, човек, къде си? И скачам в планина. Видях те, че са на планината. Какво викаш? Аз съм отдолу на планината си. Почвам да я качвам. Виждам те! Като ще... Тук е! Бягай бързо! Защо? Ти пресичам пътя. Аз не бягам. Често още един. Ай, пъзло. Аз изкачам една планина и сега ще ви ида от високо къде си. Чекай, ще прецакаш видеото. Не знам къде си е, пич. Отдолу на ледената планина е тук. Но ме виждаш, как не знаеш къде са. На едни дървета скачам. Че е малко? Обага. Я бия тук. Ох, защо изядох отровното око? Ако тук имаш енчантмент, ти ще да си енчант на 7 левел айрон. Аз имам енчантмент. Да, бе. Да, бе. Ще видим.
Виждам това. Абе. Скоро ще ма видиш, вървя към спълна. Добре бе, бабо, изчакай! Гаси. Айде си, бе. Чик, ситкайци ти бият навсякъде. Знам, айде се стоя на едно място. Къде си? Абе, чакам та! Ела на спълн. Добре, аз не мога да го намеря! Ще тръгаш обратно и виж светкацията ми би току-що идва. Видях. Ти току-що светкавицата ти ли беше? Твоята светкавица ли беше? Да, останаха половин сърце. Где е това зомби почти да уби? След това убих. Аз идвам. Само дед 50 чудовища. Видяхте светкавицата. Като и твоята светкавица дед бие сега, нали? Какви са те крипъри, бе? Чик, тук всичко има навсякъде. По много. Видяхте светкавицата. Ти не беше моята. Макар че вече съм на спълна там, къде би светкавица. Изчакай, бе, идва. Идвай към светкавицата. Аз да се кача тук горе, да ма бият мобови. Аз само отивам спълна, само да присъдя. Ой! Не ще ме убият мобове. Виждам спълна. Идам към тебе. За решаващата. Човек, мене ще ме убият мобовете, бе. И бягай! Ми бягам. Аз ги дойда да ги отрежа. Имам 2 саплинга. Виждам та! Уй! Да, човек, на мене ми лагна, то те не е честно. Да, и на мен ми лагна. Да, бе. Добре, аре хора, довиждане. Това беше видеото. И бай.